да правите обратното и да поствате всъщност какво реално се случва, за да може да ви помогнат. Аз съм сигурен, че като малък всеки се е пробвал в някакъв момент да си води дневник на ежедневието. Сега не е нужно да се споделят чак нали, такива детайли, които естествено не са особено интересни, но това дали сте напред или назад всъщност няма абсолютно никакво значение. Важно е да предадете емоцията, която вие изпитвате докато играете. Мене, аз докато чета блоговете всъщност малко ме интересувам естествено, но не чак толкова, не е това основното да знам дали човек е много напред или много назад. Нали, винаги като е много назад, много се радвам, ама това, това е друг въпрос. Лош човек. Да, лош човек. По-важно е всъщност емоцията, която се пресъздава и емоцията написана в текст е много интересно, защото всеки има различен изказ, различни неща го вълнуват и може да буквално да се запознаете с някой без да го познавате от тези блогове. Ами, аз мисля, че отговорихме на този въпрос, разгледахме набързо сайта и нататък ще продължаваме да Бе, не сме го разглеждаме разгледали много сайта. бързо. Може да покажеш тази опцията, която днеска и ти ми показваш, защото съм сигурен, че доста хора не знаят, че Да, съществува за ръцете. рязко, след като пуснахме сайта, рязко спадна броя на постнати ръце и мисля, че едната причина е, че голяма част от хората не знаят как да постят ръце. А в новия форум това е Във всяко мнение реално може да вкарате значително ръка. по-лесно, Да. колкото преди. И става Най-долу. с един клик на бутон. Когато пускате коментар, просто натискате червената лапичка, уникален символ и по Ръка. средата копи-пействате ръката от Coder Manager или от Да, или от хенд PokerStars историто или на от клиента. залата, да, откъдето решите. Това е доста лесно. По същия начин задаване на изображения, на линкове в формулните постове. Въобще вече е доста лесно навигирането в Ето, сайта. имаме някаква активност и в чата. Reception. Да. Gambit А, Text This. да. На другия път ще направим специална рубрика и ще разгледаме някои от уникалните теми, които има. Те не са малко. Всъщност, ние рубрики всякакви мога да направим. Дори си мисля, че ако се живне интереса с тия блогове и почнат да се пишат блогове, мога да правим, примерно, да дискутираме блог на седмицата или на месеца или нещо от сорта. Защото, примерно, блоговете сега, които са доста активни в сайта, те са всъщност три. На Diag Poker, на Quark и на Lobit. Поздрави за Да, тримата. поздрави за тримата, само че Уникални мисля, че темички. Дайка нещо почна да апдейтва все по-рядко, както и Quark всъщност гледам, че му намалява активността. Лично аз си четях всеки ден Много са апдейтите. интересни и трите неща да следиш апдейта, как се развиват играчите. А интересното е, че са и супер различни блоговете. Единия Много показва, различни, да. да, за това как се живее от Така че за покер. тези от вас, които всъщност не са ги чели тия неща, може да ги попрегледат. Сега в блога на Quark има едно нещо, което нали, мене лично гледам да го пропускам. Има страшно много клипчета и картинки, но това пак е Това е друга емоция. тема, Да, която това ще е обсъдим някаква друг емоция, път. която той е решил да пресъздаде в този вид, така че абсолютно окей. А, Ами мисля, че е време за следващата рекламна пауза. и за следващия ти е краш. Да, да се надяваме, че няма повече крашове. Сега ще паузираме за известно време и след 2 минутки се завръщаме.
И се завръщаме в ефира с нашия гост, водещ, не гост, водещ, постоянен водещ. И даваме думата. Здравейте всички, аз съм Криси и с вас ще обсъждаме всякакви интересни случки от покер, лайфстайл, живота за изминалата седмица и за всяка следваща седмица, в която ще бъда тук, ако съм тук. Аз имам въпрос, да задам специален въпрос. Какво мислиш за Христо? 8-2. Мисля, че ще осъществя личен контакт с него, за да го обясня точно какво мисля за Да. Сега надявам се да е доволен, ако не е доволен, ще трябва да се обърне към Диди за евентуална смяна. И да започваме с новините. Смятам да започнем с най-готиния ивент, който се е случил предишната седмица. Той стече с нощи. Това е преди за 2015 година, който се случи в Монте Карло. Победителя е 20-годишния Андреа, само секунда, че му забравих името, Адриан Матеос. Той като цяло има доста пари набрани от подобен тип турнири. Втори по приходи от покер е в Испания. В родния си Мадрид вероятно няма друг, който да е на неговото ниво. От въпросния мейн ивент е спечелил 1 082 000 евро, което е доста стабилно печалба. Да го поздравявам го, макар че не го познавам. Други интересни турнири, които са се случили във въпросния ивент е High Roller турнир, който е бил с 100k вход. Той е спечелен от Ерик Сейдъл и въпросният човек спечелил 2 15 000, което също е доста добра печалба. Като цяло ивент е бил доста интересен. Финалните маси, предполагам, на всички събития също са били готини. Аз може ли да кажа нещо за 100 000-ния турнир? Другия път ще го играеш. Да, евентуално. Ще знам малко екшен все марка, но има едно момче, което е станало втори на този турнир, мисля, че Дмитрий, как беше там? Урбанович. Да. Това не мога да разбера това възможно ли е изобщо човек, който в Наипти Малта, мисля, че имаше игра 6 турнира, да, и спечели 4, на другите игра финална маса. И сега продължава, доколкото знам, влезна в хедзъпа срещу дядо му Ерик Зайдел с някакъв невероятно предимство в чиповете, но е успял доколкото знам все пак опитът е наделял, може малко късмет да има естествено, но Ерик Зайдел го обърнал, което Добре се получава на момчето. Доста интересно, да, той е на 18 години, май нещо такова. На 19. Оправил се вече в живота. И да се върнем с следващата новина. Малко за България да поговорим, освен. Няма как да пропуснем българското участие на въпросния фестивал. Владислав Дончев, по-известен в покер средите като Владоланко, е завършил 24-ти в главното събитие, като е спечелил 38 601 долара. За съжаление е влязъл срещу два попа с сой дама и ръката не му издържала. Но има още един българин, който е успял да влезе в наградния фонд. Това е Ники Цанев, който за съжаление с дамите си се е засякал на аса и е отпаднал от турнира. Той Владоланко си влиза, Ники Цанев мисля, че има малко доста добре се представи. Ники Цанев си играе всички птите, даже май на мейн ивента за втори път влиза в парите, не съм много сигурен. Аз даже гледах тази ръка по лайвстрима, която отпадна, то му беше толкова ясно, че отсреща... Поне така ми изглеждаше по физиономията, беше му много тъжно като платино, нямаше как. Хубавото е, че всеки сезон напоследък има така българин, който печели нещо турнирче, едно друго. Всъщност... Се надяваме, че скоро ще има... Този сезон дори... Съвсем наскоро. Да. Оги спечели турнир, ползали за него с нещо черно. С колко джамбо. Добре, с колко джамбо става. И да видим какви други новини са ни подготвили. Още малко български успехи ще спомена. Миналата седмица Стоян Бояджиев се е класирал втори на Monday PL Омаха турнира, който е бил с награден фонд 530 000 долара. Той е спечелил 10 762 и 5 дни по-късно, т.е. 2 дни по-късно е станал пети в The Big с печалба от 4439 долара. Между другото, той има рожден ден днес, така че може да го поздравим с нещо черно.
евентуално Не или беше какво там си пееме, бе. харесва. Няма ли да пееме? Жоро, после ще му Ще пуснем. го пуснем Жоржо. Добре, Стоян, че той редовно си хитва турнирчета. И сега много искрено се надявам да спечели с купа, защото имам процент. Ти не трябва да кажеш, че имаш процент, това не е... После ще хитне, ще ме търсим. Еми, ти сега, да. Добре, значи нямам. Да се върнем на другите Да е новини. жив и здрав и да играе повече покер. И си ти. Така. Още нещо интересно. Преди броени часове буквално бяха обявени точните дати, точния график на World Series of Poker Europe 2015. Той ще се състои от 8 май, от 8 октомври до 18 октомври в Берлин, като ще бъдат раздадени 10 престижни златни гривни, а главното събитие всъщност представлява 7-дневен турнир с вход от 10 450 долара. Предполагам, че ще бъде супер интересно, ще има най-различни ивенти, множество турнири и с различни входове, разбира се, доколкото знам най-ефтиният от тях е 550 евро. Момчета, някой от вас ходил ли е на World Series of Poker? Всъщност, Ходил ли си? и два пъти. Ти си бил даже един път. И аз бях. Какво ще кажеш, някакво впечатление са от сериите? Всички казват, че това е нещо, което се заслужава. Всеки покер играч да го види, аз съм напълно съгласен с това. 100% който се кефи на турнири на живо особено, пък и не само на турнири, всъщност там има абсолютно всякакви разновидности на играта на живо. Ще ви се промени изобщо погледа върху покер икономиката, като видите какво се случва там по време на сериите. Видите залата с безброй маси и хора, които играят денонощно и се разбира, че това е мястото за покер като цяло. Да, невероятно е. Той Симо, мисля, че не знам, сигурно за пети път, че ходи тази година. Той турнир, че печелил там. Да, той всъщност е втория българин, но реално първият официално, който, даже третия неофициален българин, но всъщност първият истински, който е печелил серия. Има доста хубави квалификации за ВСОП в Покер Хост. В Покер Хост има всяка неделя квалификация за 55 долара рибай, като интересно в тази квалификация е, че половината, не са половината, но една трета от играчите са сит-аут, просто защото получават този билет като промоция. И има валю в този турнир, просто защото играете с една трета от масата сит-аути, а другите са някакви като цяло слаби играчи, тъй като входа е нисък. През различни промоции